Иван Иванов, номер 2, Валентин Райнов, номер 3, Андрей Колев, номер 4 и номер 5 Иван Митев. Да дойдат при журито. Първи номер е Иван. Иван Иванов. Май, я не знам. Не беше ли номер? Саша е там отзади. Колко броя никой не знае. Не. И по тегло, и по форма сме ги. Моите номера никой не може да си изгледа да каже, че си бил втори. Добре, обърни се да ти снимам втори номер, тогава бъде обяснявай кой си. Така. После се подготвят състезателите, искам да ви направя едно съобщение. Значи, месец ноември в град Пловдив, в определена зала, ще проведем семинар с лектори, водещи биолози от БАН. Допълнително си информация по сайтовете и по Фейсбука, по официалния сайт на Асоциацията и форума. Темите ще бъдат избрани, значи, които идваха знаят кои са лекторите. Това са господин Христо Предиев от Ямбол, господин Йордан Йорданов от Бургас и господин Олег Витов от София, от БАН. Сега са в процес на договорка на директора на Великотърновския музей и на Пловдивския, ще ни издържат една лекция. Между другото, да знаете, които не знаят, че участваме в проект с Великотърновския музей, Ивановския технически музей и Технически университет на стойност 80 000 лева от Министерството на образованието в разходките на Никополис Ап-Тито, за да се установи дали съкровищата намерени там. Монетите са сечени и са правени с разхит на злато, правено в България. Така че участваме в този проект националната асоциация. Вие дължата за промиване. Ама голема тиката ще гръмнила. Я съм много. Ние сме ограждения, няма. Ето Да, ето и нас не снимат. Райки, усмихни е, другия се. младеж там, дето идва. Да. Младеж, мерси. Търгът съм. Там ли пригажи с върховки? Защото жертва се за каузата. Не се буде, там не си мога да бомбуя. Колеги, тъй като даваме старта, ще го даваме с отключване на състезанието в реката. С ключа и успех на състезателите.
всеки състезател да си вземе кофа с концентрат. Няма. Кой всеки си избира? Който види се книга. Да. Обаче следващ кръг. Следващия кръг Кой ще го снима? Трябва ми ще снима. ще дам после да снимаш. Държиш я. Така, състезанието ще започне след изстрел от пистолета. Готови?
преслаше Охридското езеро. Наспроти не се рибари, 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 стари другари. Стари другари, кротко без
Така, колеги, завърши част от сбирката или така наречения таен конгрес на БАТ СЗМ в някои интернет сайтове. Сектата. Да, и предстои награждаването на етапа за пробиване на злато. Следващия етап ще бъде състезание с металдетектори. Ще го обявя след награждаването. Тъй като ще имаме почетен член на асоциацията и гост от телевизия TV7 и на предния събор ни уважи, и на този събор ни уважи по цял ден. Затова управителният съвет на асоциацията реши госпожа Светослава Рудов да бъде наградена с почетна грамота и медал с почетно участие и от спонсори на БАТ СЗМ с една икона. Моля да дойде да получи наградата. Ето тази икона. Значи това е от Сашо и съпругата му. Те правят икони. Те са редовни спонсори на БАТ СЗМ. Това е наградата от управителния съвет и от цялия управителен съвет на БАТ СЗМ. Иконата е страхотна. Така, значи много хора ме питат, имаше много часови снимания на старозагорски минерални бани. Сега, кога ще се излъчат тия предавания, тя е тук да ви каже кога ще се излъчи и как ще бъде излъчени всичките кадри. Аз сега. Аз имам намерение да направя един филм като този в Discovery за златотърсачите. Така че не ми се ще сега само за събора да го излъчвам, защото няма да е достатъчно интересно. Ще поснимам още малко. И смятам, че преди Нова година, може би декември месец, ще пуснем един сериал от няколко серии. Супер, идеално. С ваше участие, вие ще сте героите. Както вече Коби това е гости. Благодаря много. Трето място получава медал за участие Симеон Йорданов от град Бургас. Браво! Това го трябва по-големите медали. От спонсор от Монтана Андрей получава и едно легенче. Второ място в втория национален събор за участие и получава Пламен Симеоне, хващай, аз чувам да пика надениците. Да почерпиш, като се върнеш в Бургас. и легенче от Где се осушвай? спонсора. Да ти ги прибера ли? Първо място от град Пловдив за най-бързо пробиване получава Янко Иванов. Само момент за второто място от спонсора Христо Иванов репата. Ице, ела да подариш. Няма значение. На второ място получаваш и това сито за тестване, за проби и за работа. Спонсора е Христо. Едната, защото ще го взема. Усмихни се. Да се вземе. И пак от същия спонсор получава една помпа 12 волтова, която работи с соларна батерия в високопроходими места, където няма вода и където има вода, но и където няма вода. Подарък от него. И едно лигенче от него. За участие в
за да няма недоволни в журито с спонсорите, решихме всеки да получи по някакъв подарък. За участие да. Пламен Момчилов, тук ли е? Грамота, списание и легенче. Следващия на 6. Никола Начев. Грамота за участие. Генче, така за страните да му снимат. Така да му върни обратно да му се снимат. Генчето и едно шишенце. Иван Митев. Симеон Нарсасян. Грамота, генче и едно списание. Стефан Стефанов. Иван Иванов. Павел. Обърни се вънка. Александър Михайлов. Адриан Стоянов. Адриан Стоянов. Адриан го няма. Мариан Ангелов. Мариан Ангелов. Адриан и Мариан ги няма и двамата. Иван Стоянов. Христо Атанасов. Пламен Кънев.
Аз мисля, че чакай, кое е това? Чакай. Не си такова за какво. Нищо без списание имам. Ама искате толкова много списание. Валентин Райнов. Втори път Валентин Райнов. Георги Каталиев. Георги Каталиев. Георги Каталиев. Димитър Господинов. Искам ръчички снимат, ма сега. Срепата да не се снимам, как така?